Търсенето на боси обувки се увеличава всяка година. Според изследователската компания Allied световния пазар на боси обувки се оценява на 374 милиона паунда през 2021 година, а до 2031 година се очаква да достигне 626 милиона паунда. Въпреки че цифрите са съсредоточени предимно в сектора на спортното облекло, светът на модата също се качва на вълната на боси обувки. Каква е причината за търсенето на обувки за боси крака? Ние сме усетили този призив и смятаме, че преминаването към боси обувки е проява на желанието ни да възстановим връзката си със света и стремежа да сме здрави. За никого не е тайна, че живеем в момент на голяма турбуленция. Екологична, икономическа, социална и колкото по-близо до Земята сме, толкова по-сигурни и в синхрон с заобикалящата ни среда се чувстваме. Това е една от причините, поради които хората бягат и ходят с боси обувки. Колкото по-свързани са стъпалата ви с земята, толкова по-добре е за походката и тялото ви като цяло. Разбира се, има и още причини и може да ги научите тук. В YouTube канала ми е пълно с видеа за боси обувки. Изгледайте ги!